You and my friends would hang out on the weekend. И здравейте на всички, аз съм 420 и сега май снимам Bushcraft, как беше. Забравих и току-що влизам в сервера. Сега ще проверя за китове. Май няма. Еми, да ви малко повече. Ваша двая дали има. Не. Еми ще тръгнем от това. Май. Кой е това? Добре, тук много лаги. Това е сервер. Гледайте какво става. Кой е това, бе? Това е много яко. Къде е? О, ок! О, супер! Добре, чакайте, що лак много ме дразни. Трябва да се подредим. 5 емералд. Добре, поне сега ще ме удължи. Много лаги тук. Сета, сега... Виж какъв лаг. Добре, тук много лаги. Тук по-малко тук. Не. Бати е лага. Аз тези това лаг не мога да играя. Ох, мале. Като намерям аз за игра. Аз пак за игра. За обявение там. Ще се върна. И здравейте хора, върнах се, намерих някакво място в пустината. Сега сетим холма. И да се направим крафтинг тейбъл. Така. Сега се оборудваме. Чак. Мутика няма да ми трябва. Така. Готови сме. Чакайте, бе. Мале късен тук. Добре. Ще ми стигне за една кирка. Не. Направя брава, сега тя вземам дърва. И сега тя просто какво ги правя. Напомня, че ги подържа. Меча, брадвата, кирка, лук. Както ще почне да вземам. И волква е кълна. Ще ходя да вземаме дърва. Като се репортах до този рез. Чакайте. Тук би трябвало да има някъде дървета. И сега... вижте как лаги. Мале... Изнет залага. Той просто май сервер е такъв. От малък е роден слаб. Шибая лаги, бе. Не, ще намеря дърва. Ще се прибера в холма. И ще пусна клипа и почна там да го правя.
И да, до после. И отново сме тук. Ходих, събрах малко дърво. 3 стонкирки си направих. И сега почваме да се правим форма тук. Първо да се направим горе-долу решение колко ще е. Така. И друго. Какво ще я направя? Да. И така. Ето да ще оставим за сега ненужните неща. Надолу. Не, трето ще ги взема. Дървото ще ми трябва сега. Не! Що го свалих, не знам. Нали с това спрели се? Да. Така. Ще е от до... И къде сега реша? Чакай само да... Реша къде. Не, тук ще. То направихме реса. И лопати трябва да направим. Май ми остана кава стол. Супер, останало е. Неща вече няма ми трябва. И лопатата. Добре, тази кирка ще остане след това. Ще трябва да съберем малко пясък. Поне 2 стака трябва да ги имам. Първо, където и да го изчистим. Виж какво става, Мале. Пътя да си нагоре. Добре, какво ще го правим? Сега вземе за пясък. Това го взема. Или пък... Да. Все още нямам брони, което е някакво гадно. Айде. Понякога не ми дропа нещата. Или не ми ги дава. О, е по-бързо да ги вземам. Тия 2 стака. Един ще го правя на... Тия купчета е там където са. Такива. Sandstone. И лопата ми почти се счупи. Още малко. Малко остана. Дано да се получи това, което аз това не стане. Само дано. Събрахме ги. Сега ги проработим и тези. Много малко е. Да.
Там горе почва го правим. И няма повече лопати. Май сега кирки ще трябва да схвърля. Гледайте какво. Въпреки че за кирки мислех да ходя да копая под земята, ама направо още. Чай там да намали поне малко това магнит. Те горе-долу тук се правят много. Аре дай надолу ли? Аз го чупя, той не ми дава. Тази тъпа работа. Камък. Аз пък камък сам. Да, камък да. Камък основно. Че писал е... От това, защото нямам толкова пари. Не. Аз не... там бая. Той самия сървър е такъв гаден. Виж. Ще ви спестя гледам, че като събера един стак Sandstone, ще се върна. И да, събрах един стак. Малко трудно беше, чупех по 100-200 пъти, нищо не ми даваше. И какво да говоря? Сега поне дава. И да, толкова ще е. Туй само. Обаче, ще да ходя сега за Cobblestone. Или, да. Още не съм решил за къде го правя. Да знаете, аз ще го правя вътре, къде нещо като пещераше. И ще го реша. Много тъпо има. И това е много гадно. Чупя го 300 пъти. Не. То за този лопата ми се щупи. Не. Той там горе да стои. Това отдолу ми се го прави. Cobblestone? Не знам. Може да не е толкова. Да, тук ще е дълго. Сега го запомня да трябва със сам. И сега. Добре, виж какво е. Какво аз ли съм слизал долу? Какво да говоря? Много смея като има такива гадни логове.
Само погледнете за какво става въпрос. Какво да говоря? О, стига бе! Колко път трябва да щупа това? Не. Ой, не мога там. Айде! Уф, какво да говоря бе? Значи, сега спра клипа. Ще го направя тук отгоре. И да. И ще го пусна. Защото това не мога да го понасям. И така хора, готово. Довърших го. Мисля, че стана това, което исках. Сега това отдолу мисля да го правя за дърво или кабел стол. Това ще е другия епизод. И да. Това би всичко от мене. Искам само да ми кажете с какво да направя хора. За дърво, кабел стол или такива неща. Долу в коментарите. И да. Моля, абонирайте за мен, харесайте клипа. И... Wow.